moment jsme se sedělo na podáte mi na Černou more. Здравейте, клипоняци! Аз съм Руслан Драгоманов и днес сме с едно много, много, много специално видео. Днес се намирам в морската столица Варна и зад мен, както може би виждате, е феншопа на Черно море за едно много специално видео. Аз се намирам на стадион Тича за матча между Черно море и Лудогорец. Черно море лично ме поканиха да запиша този матч, за което искрено им благодаря. Линкове към социалните мрежи ще намерите долу в описанието. Но освен всичко това, ще получите малко по-специален футич на различни неща от стадиона. В момента гледката зад мен е тази, но след малко ще се прехвърлим на терена, но преди това искам да ви пусна малко детайли за идващия матч. Йоу, в момента се намирам на стадион Тича 2 часа преди матча. Може да видите отзад абсолютно празните трибуни. Той стадион ще се напълни до козирката според мен, тъй като в момента Черно море са първи в класирането преди този кръг. С взети 4 от 5 матча и едно равенство, а Лудогорец са с 3 зети от 4 мача, така че тук имаме една битка на гиганти. Черно море правят страхотна кампания, така че предстои да разберем дали ще продължат, дали ще се борят за топ 4, топ 3, топ 2 или видиш ли дори изненада в края на сезона. Но тук е шампиона на България Лудогорец, който е дошъл да покаже защо е шампион на България, така че ни очаква един много-много интересен матч. Зад мен отново още веднъж виждате стадион Тича. Ще ви показвам интересните кадри от мача, така че оставете палец нагоре и се абонирайте. Гоним 400. Не, знаете ли, 500 лайка гоним. Гоним 500 лайка на това видео, защото е скандално добро. Точно час и 30 преди мача излязоха всички играчи на Лудогорец да загряват. Ето там е Кирил Десподов, стои звездата на Орлите. Другите играчи в момента може би се подготвят за загрявка преди мача, не знам. Излезе са около 5 минути и нищо не се случва с тях. Почват първите фенове на Черно море да влизат насам, както може би и те. За потреста се съпели своите нашите момчета. Ето тази да изиграчите на Черно море. Час преди мача се загрява. Айде, моряци! Високо горе ръцете, аплодисменти за зелено-белите. Ето това беше упражнението, заради което щяха да ме изгонят едно време от Сантьяго Бернабел. Само казвам. Няма да ви лъжа, имах цялото време на света да се избера с такова място. И не го направих по най-добрия и умен начин със сигурност. Трябва да излизат резервите на Лудогорец, да, ето да отидем да сподобя там, който днес ще бъде резерва за състав на отбора, без последния матч, кара 2 гола за тях в Европа. Ето и убийте по него, по адрес започват. Игрите, колко е тъжно да си един от най-добрите български футболисти в момента, да си отсвиркат от всички тълпи. Ето един от играчите на Черно море, може да видите колко въодушевена е публиката вече. Всички са доволни, излизат техните любимци. Не знам дали може да усетите щастието и някакси насладата, която им дава на феновете това да посрещат своите хора на терена. Тук играчите на двата отбора се поздравяват преди първия съдийски сигнал. Също почвам да се нареждат на своите позиции. След момент ще чуем първия съдийски сигнал. Тук не се бяха изпълнят на топ 4 по тема в успата. Това мача между Черно море и Лудогорец. Също веднага се палнаха факлите. Голям мърз за феновете на Черно море това.
ti, dragi žitelji, a mače se prva i mi pole ni prvi stoj. Dolazi igrat sa Zdekom Čerom. Ovo se šta pred nami je najbolji rezultat. Мога да кажа, че това тук е един футболен празник в своя зародиш. Трябвате на Черно море са извадили телефоните. Много се среща се забавлява. Определено добро подготовка от тази на плановете и на Черно море, на които да получим благодаря. Колкото време е добър, ще отпускам тази врата на Черно море към онази. Нека видим какво ще ни предостави то, аз ще снимам най-интересните моменти. Тук сбор за Черно море, да видим! Първите минути на матча. Следващите феновете призовават сектора, който се намирам аз в момента. Предстои да видим. Натича има вар, но не знам дали ще стигне до него. Може да ми има разговор. Лудогорец се получи крак с футболен удар, но аз не съм гледал къде ти трябва по време на нарушението. Обаче много близо наказателно поле. Лудогорец чака се готов да спаси прека футболен удар. Нека видим какво се случи. Много важен момент за развоя на матча. Нека видим изстрел. И гол линията извади. Браво! Много, много разиграване от страна на Лудогорец. Черно море едва преминава централната линия, но и Лудогорец не са по никакъв начин опасни. Просто виждаме пасове в центъра и притежание на топката. Нищо специално до този момент. Нека видим как е свободен. Гилгеров стои на вратата, готов е. Тук нямаше директен изстрел, центриране. Това можеше да бъде опасно. Можеше да стигне до гол тук, но топката не намери очертанията на вратата. Тук дали ще стигне до гол? Не, няма и дъжка обаче. Браво! Тук да видим. Тази атака няма да свърши определен сист. Тук малко. Браво, браво, браво! Какво беше това, бе? Първата на Черно море скочка веднага. Това може би дори е за жълт картон. Тук главният съдия тича към положението. Извинява се играча на Лудогорец, според мен е за абсолютен жълт картон това влизане. Много грубо. Излишно грубо. Корнер за Лудогорец. Пратен много, много далеч от целта. Това беше безкрайно ужасно изпълнение. Възможност за контратака. Това не е ли застава? Тук корнер за Лудогорец. Този път беше по-точен от миналия, но отново по никакъв начин да стигне да игра с черен екип. За щастие на зелената публика от нашата страна. Първо по-обещаващо нещо за черен. Нека видим! Нека видим изстрел! Шанс да видим! Свърши първата част при резултат 0 на 0.
момент сме с един от нападателите на Черно море, Мишел. Сега ще го питам въпрос на с моя гаден испански. Мишел, ¿cuál es el resultado el fin de match? 2-0, Черно море. 2-0. Nice. Gracias. Това беше доста неловко, понеже си глътнах цялата испанска граматика. Жалко съм го учил толкова години този език, защото му говорих в сегашно време. Това е без значение, това е без значение, човека ми говори. Поговорих си с истински играч в рамките на 10 секунди на език, който едва му говоря. Така че да, скоро ще започнем второто полувреме. Започнах второто полувреме с него и втората доза пиротехника остава. Взето загуби цяло на това време да се срава с уменията си по испански език и да търси как да сменя мястото си, но не успешно. Стигне ли най-накрая до Истрел за Черно море? Нека видим какъв дрива! Истрел! Скандално! Трябва ти е тук на гледа на Черно море и среща. Нашата част, виждате играчи да му договорят с как се наредили близо до централната линия. Още! Този гол праща Черно море на върха във временото класиране в първа лига. Нека видим дали ще запазят преднината. Аз ще ви напомня само да оставите палец нагоре, ако не сте го направили. Много добра атмосфера, може да видите. Говорят в момента в окото. Георги Кабаков е във вар стаята. Предстои да разберем дали ще даде дуспа. Чакаме решението, целият сектор е на крака. Няма да има дуспа. Може да чуете недоволството на зелено-бялата публика. Все пак продължава акцията на Черно море. Да видим изстрел! Над вратата. Да видим възможност за Черно море. За малко! Това беше супер близо. Ако вратаря много добре се преглива нещо. Май се контузи, което може да бъде ключово за развоя на матча, ще видим. Тук ще има смяна, влиза Кирил Господов. Интересно е колко големи ще бъдат освирването, като го веде. Да, още преди това. Страхотен изстрел! Тук шанс за гол имаше сериозен.
korak za malo. Direktno se bjata, važno da se je zanisli. Može biti prvo da je gore čepča. Smo opracenje po zemlju sa nešto. Малко от 10 минути до края на матча, тук виждаме центриране на Кирил Господов, което няма да доведе до нищо. Забавяне при хвърляне на тъч. Две минути преди края на мача виждаме Виктор Попов с топката. Даже не забави, просто отиде бавно да тъч. Това беше интересно. По никакъв начин обаче не бавя топката, но тук ще има възможност за Черно море в края на мача. Изстрел, но е над вратата. Няма нищо да направя. Една минута преди края на редовното време. Нека видим преди свободен удар. Доста точно е насочен. Какво се случи? Тук става скандал. Това изобщо не е хубаво, но пред нас спечели някоя друга минута за Черно море. Трябва редовните 90 да се изтекли преди една минута. Но още нямаме. Ето сега вдига табелата явно за добавено време. 5 минути добавено време. Скандално. Ще се гледа вар за пряк свободен удар. Полза на Черно море. В 90-та минута. Беше даден червен картон. 90-91 минута. Не знам коя минута свири. Но Лудогорец с играч по-малко. При резултат 1-0. Дали това ще е ключово за развоя на матча? Средният сектор е на крака. Лудогорец с играч по-малко. Тук е много за Черно море в края на матча. Ау. Отлично го направи. Много забавно време тук да видим. Ще се играчи капитана на Черно море, отива там.
Този матч не спира да предлага шоу. Да, на Черноморе призовава феновете да спрат с нещата. Извади червен картон. Извади червен картон, обаче не знам за кога е подготвен. Явно за някой от резервната скамейка. За кого е червен картон? Двама униформени се насочват насам. Все още картона седи в ръката на съдята. Обяснява се с някой от резервните играчи на Лудогорец. Нещо се кара, дали ще видим червен картон тук. Извадил го е, за някой го е подготвил. Тези картони не се варят така. Вече над 2 минути. Тук имаш червен картон даден. Играч на резервната скамейка на Лудогорец и съдята се тръгва от така нареченото происшествие. Ето, Кирил Деспор се обяснява. Става по-малко от една минута до края на дадените петни, според мен ще бъдат дадени поне още 2-3. Знам, че това е практика в нашата лига, така че очаквам, че матча не мога да свърши следващите 50 секунди. Оп, тук ще видим играчите на Черноморе, ще бъде... Не, топката не излезе с Клони. Склония си обем, тук не трябваше да има тъч. Това дори аз го видях, може да се види и на камерата, тук нямаше тъч. Може би фаул отсъден, но тъч със сигурност нямаше. Феновете на Черноморец, които се подобряват. Техните любимци след минута, две станат победители в този матч срещу шампиона на България. Крайна сметка от съден прах свободен, който ще бъде изпълнен по ето този кипучен за българските стандарти. Иначе тук пореден фал. Дали ще има картон? Да, ето съдята тича. Ще бъде ли даден картон? Прекия свободен ще бъде в полза на Лудогорец, обаче ще бъде изпълнен от техния вратар. Играчите много бързо си прегрупират в атака. Това ще бъде една от последните възможности за Лудогорец за мача. Виждаме определено и недоволен от случващите се. Дълго изпълнение. Много, много малко им остава на играчите на Черноморе да спечелят този мач. Който, ако трябва да бъде честен, трябваше рече да е свършен, защото редовните 90 и добавените 5 свършиха. Чуваме тук призовки от феновете за край на матча, но той не се дава. Значи навлизаме във време след добавените 5 минути. Тук ще бъде даден фаул за Лудогорец. Единствено Господа ще го изпълнява. Може и последната възможност от матча и вратаря на Лудогорец е там. Ето тук, дали ще видим гол. Трябва да има изстрел от дистанция. Няма вратар, но изстрел не видяхме. Айде! Черноморец! Видите ли този матч? Черноморец спечелиха този матч. Феновете излизат на терена. Чувам ясна там. Излязоха фенове на терена. И се прикривават с играчите. Край на матча. Победа за Черноморе. Каква победа! Каква победа за Черноморе с 1-0 със драма от края на матча. Скандален матч. Адмирации за Черноморе и феновете им. Вижте от следващите футболисти на Черноморе. Здравейте, това е през група. Очакваме всеки момент да дойдат и тук при нас. Стават част от публиката им. Може да видите колко много фенове е събрал сектора. Половин бар на се изсипал на стадиона, което не е допълно, тъй като капацитета на тича 8250 места, а Варен с 350 хиляди население, но това няма никакво значение, драги ми зрители. Който се намирам аз.
идват героите на варненската публика и тук. Нищо феновете ни куват. Страхотен матч. Заслужени аплодисменти за играчите. Са доволни матчите, сигурно се заслужава. 1-0 Черно море, Лудогорец. А тук виждаме и хората, които са виновни за това. Реално на камера изглежда по-далеч, отколкото се отнесе на няколко метра от нас. Ето ви. Тук един късметлия фен спечели тениската пощо. Браво, Вики! Ето ви Виктор Попов. Браво, Вики! Браво, Вики! Много яко. Може да видите, това е един достоен футболист. След матча не се прибира с облекалната, раздава си тениската и раздава автографи на феновете. Много достойно страна, Алекс. И така свършва моето приключение на стадион Тича във Варна с потника за медиа. Отпред излизат феновете от тази малка вратичка, от другата страна също има голям наплив от различни фенове. Много съм доволен, наистина съм много, много доволен. И се радвам и съм искрено благодарен на Черно море, че ми позволиха да направя това видео. Бърде на едно видео, което остава в историята на моя канал. Надявам се и на вас да ви хареса, оставите палци нагоре, се абонирайте, ако не сте го направили. Както ви казах, гоним 500 лайка, така че оставите палци нагоре. И както казвам аз, живи и здрави. И до следващия път.